Здравейте! Ще си поговорим малко така на четири очи, на който му е интересно какви са ми мислите в главата последно време. Това ще е видео в два YouTube канала. Първият е BG Crypto Network, където предполагам видеото ще има доста повече гледания. Ще е 800 и някое към 900 видео подред. И първо видео в нов YouTube канал Next Level, към който мисля така постепенно в следващите години да се обръщам, насочвам и да отделям все повече и повече време. Когато започнах първия YouTube канал, съм бил на около 30 години. Имал съм различни приоритети. Основно съм мислял за качване на богатството, за пазарите, за пари най-вече, не толкова за здраве, за навици, за да имам максимално качествен живот, който за мен поне и предполагам на повечето мъже в началото е свързано с изкарването на повече пари и си мислим, че така се решаваме всички проблеми и трудностите в живота са ни по-малко. А постепенно с годините се променят приоритетите и според мен е нормално да е така, иначе няма да сме бръднали много-много. И още от миналата година направих една обява, че започвам нов YouTube канал, но си казах, хайде ще изчакам малко криптоцикъла да се поразвият нещата, все още all-in да заложа на времето ми на пазарите и след това вече постепенно да започвам да си говоря и по другите теми, които за мен също са доста важни и стават все по-интересни с времето, а именно здраве, хранене, взаимоотношения между мъж и жена, между мъже и други мъже, да кажем, приятели. А, Търсене на качествен живот, който не е свързан максимално с голямата цифра в портфолиото, а в един момент, когато си кажем вече, че имаме достатъчно, да може да се насочим към другите неща от живота, които да ни правят по-добра наша версия и, както казах, да живеем по-добре, да имаме по-хубав сън, да пътуваме повече, да взимаме от живота максимално много. Затова втория канал го започвам. Започвам го с доста мерак, с желание, иначе няма как да се получат нещата. Нямам много ясна идея какво целя от втория канал. Със сигурност целта не ми е монетизация и изкарване на пари, а по-скоро правилно прекарано време с нещо креативно, нещо ползотворно, което да даде някакъв позитивен импакт или да повлияе на хората добре, да ги научи на нещо хубаво, било то и нещо дребно, но това да посее едно семенце към по-хубав живот. То цялостната идея сега с идеята ми за новия канал, като ви я кажа, от сега да се знае, че не целя бързи резултати, въпреки че се хвърлям all в това нещо. Искам да видя резултатите на ден 50, ден 100, ден 150, като или ако издържим дисциплинирано да си следваме част или всички неща, които ви кажа, и оттам нататък вече да правим изводи. Тоест, когато постелим, той с пазарите, аз във всяко едно отношение гледам да мисля по-дългосрочно. И с пазарите, когато трупаме първоначална позиция, не е нужно постоянно да гледаме цените, постоянно да искаме да правим някаква промяна. Когато посеем едно семенце, което това лято също мисля да го направя, едно от нещата, които искам да променя, да си имам моя градина с мои си отгледани зеленчуци, плодове, за които аз съм положил някаква грижа и след това природата ми връща нещо. С този канал е същата идеята. Посяваме едно семе, нищо не очакваме първите дори няколко месеца. Айде, то няма как да няма резултат, но както казах, ден 50, ден 100 и оттам нататък вече трябва да започнем да си правим някакви изводи. Ще се радвам на повече хора, ако започнат с мен. Идеята е да се направи един чалендж за една година. Чуя се между 6 месеца и една година, но нека да е една цяла година. Една година, в която да добавим максимално много позитивни навици. Навици на богати хора, на успешни хора, на щастливи хора. Хора, от които има какво да научим, хора, на които искаме да приличаме, когато слушате подкасти или гледате филми или имате някакви ваши си кумири, било то спортисти, актьори или каквито и да са, като им видим семейството, жената, взаимоотношенията, пътуват ли много, къде намират удоволствие в живота, да взимаме от тях и да правим това, което ние няма да открием топлата вода, реално. Ясно ни е, че ако четем книги и ако тренираме и ако се храним добре и не пием алкохол, да кажем, или много малко, ще си вдигнем доста качеството на живот. Ясно е, че ако
Пушим цигарки, ядеме джънк фуд, пиваме си почти всяка вечер, хазарт и там всичките други навици, ще имаме доста по-скапан живот и не е това нещо, което повечето хора искат. Това влияе вече оттам нататък и на взаимоотношения, и в семейство, и те проблеми си ги носим с нас, дори да сменим държавата, дори където и да сме. Имаме ли вредните навици, не може да очакваме качествен живот. Имаме ли максимално много добри навици, би трябвало да очакваме максимално добър живот, особено ако се хвърлям аз, както казвам сега, all in и да го направим всичко сериозно. Тогава резултатите, според мен, има шанс да дойдат доста бързо. С интерес ще очаквам. Колко бързо и какво ще се сменя в следващите месеци, може би и години. Аз съм убеден, че започнали в следващото видео ще ви кажа да не стават много бързо, много дълги видеята. Започнали с всичките тези неща, които съм си ги наумил, ще има доста бързо преобразяване на живота в много по-положителна насока. Това е първото и последно общо видео за двата канала, който е в такъв етап от живота му, зависи дали е по-млад, дали е пък и по-възрастен, няма голямо значение. Знае всеки много добре къде са му слабостите, дали е телефона или скролването, дали е порно да кажем, дали е захарта и сладкото, дали е алкохола, дали са цигарите, дали са някакви други вредни неща, които всеки ден ни спират да си видим по-добрата версия. А ако искате да се опитате и да се опитаме заедно да ги поправим тези неща, защото и аз губя доста време в глупости, ви приветствам да започнем този чалендж и да се подкрепяме взаимно и да видим какво ще се получи. Като, пак казвам, не очаквайте първите 2 месеца кой знае какво, не очаквайте от канала кой знае какво, предполагам качество, време да отделям, да монтирам и така нататък, но с времето ще видим как ще се развият нещата. Според мен ще се развият доста добре. Аз съм много голям оптимист. Сигурен съм, че се заслужават трудностите. Тези трудности 100% ще ги има, защото само да се ограничава с телефона 1 час след събуждане, 1 час преди лягане, да се наглася храненето да е с ограничение от рода да няма бяла захар, или си колко пъти на ден. Вашия план може да се направите. Аз ще правя съдържание за храна, за всичките там други неща. Ще задълбавам за дисциплина, за всичко, през което ще минем. Не е нужно да го правите същото, но да е нещо близко според мен. Да кажем, ето с книгата, сега съм се сложил тук една пред мен. Завършвам в момента на Робин Шарма "Богатството, което не може да се купи". До средата съм. Предполагам до началото на декември, когато мисля да започне този чалендж, което е фронтрънва, изненадва малко всички други, които чакат, айде от нова година ще си кажем да променим нещата. Аз мисля да го направя от 1 декември, точно преди празниците, докато всички други изостават и от фитнес, и от каквото друго са захванали заради празниците, защото те изобилстват. Особено за мен изобилства, защото аз имам рожден ден декември, имам имен ден в началото на януари, като добавите и Коледа, и Нова година, и Никол ден, и един куп там студентски и какви ли не празници. Нещата, това е едно забавяне в поставените цели. Втората книга след Робин Шарма ще е тази на Навал Равикант "Алманахът". Имам тук горе други приготвени книги и тръгна да казвам, че един прост навик, ако добавим четенето, със сигурност ще ни вдигне качеството на живот. 10 страници на ден е целта. Пак много пъти говорено е, ако сте гледали и чели книги за личностно развитие, трябва да ги знаете тези неща. Въпросът е да има наистина дисциплината да ги изпълним. 10 страници на ден са 3650 страници на година. 20 или 30 страници на ден отиваме към 10 000 страници на година. Представете си колко идеи и колко мисли ще ни минат през главата, ако отделяме само по няколко минути на ден за това нещо, вместо да скролваме и да гледаме коментари на примерно оня журналист, който обикаля по къщите и някакви семейни скандали и всичките там други простоти, които изобилстват в интернет. Към книгите, но ще направя отделно видео, ще се добави медитация, много малко, 5 минутки всеки ден, много за кратко, постепенно може да го вдигаме. Ще се добави студен душ, пак съвсем за кратко, след когато си вземаме душ. Леко така да стресираме организма. Целта е да бягаме от комфорта, да бягаме от краткосрочното удовлетворение, от сладко, от всичките други неща, които временно ни дигат и след това крашваме. Не ми е идеята максимално здравословно и да се лишавам от всичко, за да съм здрав.
от време на време аз мога да се отпускам, когато аз си преценя, че заслужавам след някакво нещо, което е постигнато. Идеята ми е и е инспирирана, така да се каже, от собственика на Telegram, който напоследък пускам го за малко, слушах му един подкаст, не целия, Дуров се казваше Руснак, който максимално равно му е ежедневието. Не иска да има спайкове нито от храна, нито в неговия случай дори нито от кафе. Аз кафето за сега не мисля да го махам. Ще видим и за това след време. Но не е нужно да е супер ударно всичко, защото прегаряме и ще се откажем от началото още. Но когато вече се чувстваш добре от всичките други стимули, които имаме около нас, като десертчета, пак както казах, като алкохол и цигари се сещам. Порно мога да кажа пак, което за 5 минути ти прави някакви неща свързани с мозъка, където оттам нататък вече те процеси, когато минат, не са добре работите и пречат за този качествен живот, който аз поне търся, надявам се и вие. Това е. Не искам да растявам още лукуми, който е на този етап от живота. Надявам се, че придобихте горе-долу представа за какво ще говоря. Не е само за тези неща, а за всичко. Отварям си така прозореца за всякакви теми, оставям се отворен ли, как да го кажа, за Бог, след време може да говорим, за Земята, къде е, дали е плоска, дали е кръгла, ма всякакви неща, може и да са конспирации, може и не. Ще си казвам, аз неща, които на мен са ми интересни и пак казвам, различни от богатството, парите, пазарите, централните банки какво правят, войни, па може и за войната, ако евентуално дано да няма, но може и такива теми. Всичко различно от крипто и пазари минава на next level и се надявам наистина да минем заедно, дори няколко човека да сме на следващото ниво. Поздрав и това е. Чао!